Здравейте! Моето име е Жил Леви Лоньер и съм маркетинг менеджер за Европа по маслодайните култури. Днес ще ви представя една от иновациите на Lima Grain, а именно рапицата с ефективно усвояване на азот, която наричаме и обозначаваме като M-Flex. Земеделските стопани са изправени пред редица предизвикателства на пазара, но сякаш особено се открояват техническите мероприятия по отношение на ранния растеж на насажденията, контролът над вредителите и внасянето на азотни торове. Именно на последното ще обърна внимание днес, тъй като торенето на рапица е най-големият оперативен разход при производството й. Затова и нуждите от по-сигурни и най-вече гъвкави хибриди, които пълноценно да усвояват азота, започва да излиза все повече на преден план. Решението на този казус се явяват M-Flex хибридите, които да покажат по-голяма гъвкавост спрямо почвено-климатичните ограничения, но и спрямо неправилно изведените мероприятия по влагане на азотни торове. Така M-Flex хибридите допринасят за постигането на максимални приходи за стопанствата, тъй като предлагат по-висока стабилност на добива при оптимални и неоптимални азотни торови норми. И така, Lima Grain вече има своето премиум предложение в M-Flex генетиката. Всъщност, знаете, че през последните години ние въведохме като стандарт при LG хибридите следните три характеристики. Висок добивен потенциал, генетическа устойчивост на жълта вироза и устойчивост на разпукване на шушулките. А сега вече надградихме този пакет, пускайки на пазара хибриди с ефективно усвояване на азот. Ефективността на оползотворяване на азота всъщност комбинира капацитета на абсорбиране и реактивиране, ремобилизация на азота. Абсорбцията на азота, наличен в почвата, следва да може да се усвоява чрез корените, а на следващ етап и по време на растежа на рапицата. Накрая е така наречената ремобилизация на азота, която играе основна роля за наливането на семената и позволява извършването на предварителна оценка на добива. Това, което се стремим, е да повишим стойностите на тези три фактора до максималния им размер, така че да постигнем максимален добив с наличния азот. Тоест, целим стабилност на добива, независимо от това дали имаме оптимални или неоптимални нива на торене. Тук виждате кривата на добива при стандартните хибриди, при които може да постигнете най-високи добиви, единствено при оптималните нива на азотно торене. Но ако нивата на азотно торене са под оптималните, то добивът е по-нисък. За разлика от тях, при усъвършенстваните нови хибриди, целта е да се поддържа висок и стабилен добив, включително и ако по време на вегетационния период присъстват стресови фактори. През последните няколко години, нашата компания извършва големи инвестиции в научно-изследователските дейности върху показатели ефективност на оползотворяване на азот. Измерваме листната маса и очакваните добиви при изкуствено създаден азотен дефицит, така че да предизвикаме стрес по време на вегетацията и в последствие да установим най-добрите хибриди в условия на недостиг на този елемент. На снимката виждате именно такова сравнение между M-Flex, в случая LG Ambassador, и стандартен хибрид. Вляво растението очевидно е по-добре разклонено с повече листа. Да разгледаме и едно специално изпитване, при което приложихме различни нива на азот и предизвикахме стресови условия на недостиг. По хоризонталната ос на графиката показваме оптималното ниво на приложение на азотните торове, като сме използвали за изчисляването му метода на азотното равновесие. А тук, по вертикалната ос, сме представили добива при ниски нива на азот и стрес за растенията, като сме намалили драстично количеството приложени азотни торове. Интересното е, че LG Ambassador показва много добър добив при оптимални стойности на азотните нива, но в същото време постига дори по-добър добив при все по-ниско приложение на азотни торове. Ако обаче вземем, например, този хибрид, представен в точка V2, ще видим, че той е различен. Хибридът V2 показва добив, който е 104% от средния добив при оптимални нива на азот, но показва по-нисък процент в стресови условия на азотен дефицит.
което означава, че той не е гъвкав. Така заключаваме, че LG Ambassador е с по-добро представяне, както при оптимални условия на азотно подхранване, така и при условия на азотен дефицит, в сравнение с други изпитвани хибриди. На следващата графика можем да представим по друг начин LG Ambassador, сравнен с две контроли. Отляво са представени оптималните условия на азотно подхранване, в средата – условия на умерен азотен стрес, а отдясно – условия на силен азотен стрес, т.е. драстично намалени нива на азот. Лесно се забелязва главната тенденция на спад в добива според нивото на стресовите условия. Но най-вече впечатлява представенето на LG Ambassador, което е много добро, независимо от нивото на стрес. На следващата графика може да се наблюдава представенето на новия LG Aviron при оптимални условия на азотно турене, както и при по-ниско от оптималното азотно приложение. Добивите са много стабилни, което е много важно да се разгледа в сравнение с други хибриди. В последната графика много добре се наблюдава отличното представяне на LG Aviron в сравнение с двата контролни сорта, независимо от степента на стресовите условия. В заключение, трябва да отбележим, че за да постигнем оптимални нива на добива, ние от LimaGrain разполагаме с хибриди, които комбинират високия добивен потенциал, устойчивостта на разпукване на шушулките, генетическата устойчивост на жълта вироза, а вече и ефективното усвояване на азот или N-Flex. Последното е част от премиум предложението ни в лицето на LG Ambassador и новият LG Aviron. Разбира се, N-Flex генетиката ни притежава още допълнителни агрономически предимства, като много добра зимоустойчивост, бърз първоначален старт, устойчивост на сухо стъблено гниене, фома и разбира се устойчивост на паразита синя китка. Доказано чрез ежегоден мониторинг, включително и в сътрудничество с Аграрен университет Пловдив. Благодаря за вашето внимание. Пълната версия на тази презентация може да откриете на сайта www.lgseeds.bg.